прогнозата? Дават, какво дават? Да вали, да не вали? Хубаво време. Барометърът е дигнат. Марчела вчера, като се обадила на рачето в Бургас, в Несебърна тия чакат, чичко-пичко магазина, и беше казала, че прехвърчи сняг, вали сняг. Ма не така много, но вали. Такова хвърчи. И какво станало? Е, сняг там, у Несебър. Това ти казвам, а тук нямаше нищо. Много работите и тия пари какво ще ги правите? Да, бе. Ако ни оценяваха както трябва, е другата страна. Да. И ти се отърве от Марчела, де? Трябва се благодариш на свекърва ти. Идем на 12 см, ще можем да Готови ли сте? Да, бе, чакай. Чакалната е на гарата. Студено чакална. Така, това ще дадем от сутринта на Гави. Другите неща ги взех, данданиците взех. О, Боже! Какво въжикаш, бе? Това е готово. Печата съм взела, това съм взела. Всичко си взема, бре. Всичко съм взела. Ще си покажа. Ето. А, не тук. Като професорка си учила. О, Боже! Двете сестри професорши. Абе, моля да говорим като ти. Учила ти. Да. Така, значи аз до тук съм така. Боже, не ма... От текуща за работа не може да... Не знам. Много не знам. Кое по-напред да се прави, не ми е ясно. Майя каза да наблегнете на секса. Да, бе, да. И какво да? Ще си изнервите още повече. Не. Това ще го гледам Наталия и Наталия и